Здравейте, скъпи приятели на киното! Аз, Вероника, заедно с телевизия Черно море ви предлагаме да прекараме великолепни мигове с предаването, което разказва всичко за света на седмото изкуство – Треска за кино. Днес заедно с вас ще видим много интересни филми, които са повече от обещаващи. Ще видим скоростни откъси от четвъртата част от поредицата Бързи и яростни, където почитателите на гонките и бесните надпревари определено ще останат удовлетворени от новите кадри от този екшън филм. Ще подсилим комедийното настроение на Треска за кино с кадри от забавния филм "Обичам те, човече", където един младоженец е изправен пред сложната кинозадача да си намери кум за сватбата. За целта той решава, че трябва да се запознае с някого. Само че този някого е от мъжкия пол. Подробностите и проблемите очаквайте буквално след няколко минути. Ще разкрием тайнственият и магически свят на последната екранизация за приключенията на Хари Потър. Този път мистериите са още по-големи, а както ще видите и героите от популярната сага и те също така са по-големи. Този път приключенията на младия магьосник са свързани с нечистокръвния принц. Началото на предаването няма да ви отведе нито в Холивуд, нито Боливуд, още по-малко в Кан. Оставаме на родна варненска почва, където стартира най-голямото предизвикателство за киноманите. 5 суперпродукции ще бъдат показани за първи път не просто в морската столица, а за първи път изобщо в света. Заглавията са зашеметяващи. Интересното е, че повечето са продължения. Това се отнася както за Хиксмен и Терминатор, така и за филма с участието на Том Хенкс по книгата на Дан Браун. Ето какво може да очакват варненци първи и преди всички. Киноманите във Варна всяка седмица ще могат да се наслаждават на световна премиера. За най-нетърпеливите и най-големите фенове на седмото изкуство, всяка нова премиера ще стартира точно в полунощ. През месец май за киноманите в град Варна сме подготвили представянето на 5 световни премиери. Всяка седмица ще има по една световна премиера, като началото е тази седмица на 1 май.